Здравейте! Знаете ли, че Флоренция крие изумителни тайни? Останете до края, ще се изненадате. Флоренция е мястото, където е изобретена банковата система, която познаваме днес. През Ренесанса градът е бил център на финансовите иновации. Тук е въведена системата за управление на кредити и лихви, която се използва и днес. Флорентинците обичат своите странни традиции, една от тях е Скопио дел Каро или взривът на каруцата. Това е зрелищен ритуал на Великден, при който се взривява красиво украсена каруца с фойерверки. Флоренция е мястото, където е изобретен ренесансовият стил в архитектурата. Куполът на катедралата Санта Мария дел Фиоре, проектиран от Филипо Брунелески и завършен през 1436 година, е първият осмоъгълен купол, построен без дървено скеле и се счита за инженерно чудо на своето време. Следващият път, когато посетите града, обърнете внимание на тези интересни детайли. Ако ви хареса видеото, дайте лайк и споделете, нека и други открият магията на Флоренция.